Значи, имаме наша команда. Нейната идея е да може да се разделите от текущия си namespace и да направите нов namespace. Като тук с различни опции можете да кажете какво точно искате да се случи. TDF ще ви фотне нов процес, в който ще бъде в другия namespace. И така, имаме следното нещо. Process, Network, IPC, Namespace и малък Namespace. Ако искате да видим Network Namespace, защото най-лесно се вижда огромната разлика. Така, само ще се логам. Казвам, че има още, но тук са пак тези 6. Да, командата не е апдейтвана. Добре. Ето, както се забелязва, тук имаме малко по-различни опции. Не така. Спрямо това, което виждате тук. Примерно тук няма user namespace. Просто е по-стара, не да сме апдейтвани на тази машина, не ги трябва. Така, не, това е моето по-съседило в момента. Това ми е шела в момента. Айде, защо ми се тества това? Така. Шелчето ми. Така, еми го, моя шел. Ще гледам след него, TDRAP, минало почетки. Така. Ей, тук е така. Ей го шелчето. Ей, тук е така, вече някакъв друг процес. Това, което ще направим е, шел. Кога е с TDN, без за нето, така. TDN. Така. IPIL. Виждаме тази информация тук. Не искам да покажа другия. Не чай това.